Здравейте, приятели на Outdoor приключенията и вкусната храна след природата. Аз съм Васко от Outdoor Camping Cook и днес е първият ден, в който ще правя къмпинг. Ето тази полянка съм си избрал. Тук на един път има нещо като пътечка надолу, но доколкото се вижда, първо е доста офроуд, второ не са минавали скоро никакви коли. Така че ето тук мисля да си отворя палатката и да си направя първия къмпинг хора на Outdoor Camping Cook. Сигурно щях съм по-бърз, но палатката изглежда между другото страхотна, като тристаен апартамент малко. Ще оставя линк да видите откъде може да си я купите. Това е за 4 човека палатка. Мисля, че ще ми стигне за една вечер. Сега остава да си оправим вътре и почвам да паля огън. И сега на теория, като му отвориш вентила, би трябвало да почне да се самонадува. После ще му допомогнем с допълнително надуване. Претича пред колата или какво направи? Претича през колата. Метър и нещо беше животинката, е такова животно. Чакал. Да. Отначало Пламен вика лисица. Викам, никаква лисица не е, чакал си. Хора, отне доста време, но сетнахме палатката. Имаме вече огън. Вече стана доста хладно, но отзад ме пази палатката, отпред огъня ми топли и е доста приятно, даже е леко топло. Сега ще изчакам да стане огъня и ще почвам да готвя. Ето ни вече в палатката, където почваме да приготвяме храната. Какво ще правиме? Свински бут отваряме и ще запържиме в дъчовена след малко. Сега ще нарежа всички зеленчуци. Трябват ни лук, картофи, моркови, чесън, джинджифил и тиквичка. Аз слагам само една тиквичка. Естествено ще ни трябват и домати на купчета. Това е всичко, сега почвам да го приготвям и след малко го хвърлям в дъчовена. Огъня е почти готов. Така че ще започна да ги режа зеленчуците сега. Почваме първо с лука и чесъна, който можете да нарежете и на по-едричко, за да са прекалено ситни. Чесъна по-наедричко може да го нарежете, не за да го ситните много. Чесъна и лука са готови. Сега трябва да си направим място на огъня и съответно да го приготвим.
Ето сега слагаме и месцето. Да запържи. Така, сега ще нарежем другите неща и ще ги пъхнем вътре. Последното нещо. Така. Слагаме малко водичка. И в този момент може да добавим и тиквичките. Достатъчно за да ги добавим. Ето така. Изглежда много добре. Особено като ми е студено и съм на къмпинг. В далечината се чуват чакали хора. Казаха, че в тази гора имало яко чакали. И затова братче да ми даде средство за самозащита, поне някаква. Това е най-якото нещо, което някога съм виждал. Това е ръчна граната за Airsoft. Понеже той е маняк на Airsoft. Между другото, напишете в коментарите дали искате да ви покажа Airsoft Battle, да направим нещо като CS на живо. С такива пластмасови топчета. Има вътре капси, подобни на халосни патрони. Хвърляш го във въздуха, пада върху това и гърми. Яко, много яко варени. Утре ще ви покажа, да се надявам през нощта да не ми се налага да ги ползвам. Но чакалите са нагли животни и може и да се приближат. Особено както им замирише на свинско варено. Ще видим. Готово е. Мисля да го махам от котлона, така да се каже. И да го оставя да изстине малко. За да мога да го опитам. Ето, тук е добре. Като те ще ги оставя да горят само за кеф вече. Вече нямам търпение да я пробвам. Айде да видим какво е станало. Изглежда мега добре. Вижте. Страхотно. Мисля да използвам един спорк за първи път през живота си. Не знам дали се вижда. Между форк и спун. Или иначе казано между вилица и лъжица. Не знам дали е най-удачното нещо за това, но ще го тествам поне. И преди да го започна, мисля да ви пожелая едно на здраве с една от любимите ми битички. Я видим. О, да. Идеално е. Я да видим сега какво сме направили. О, душичка. Много яко се усеща джингифил. Разкошно е. Няма нищо по-яко от това да си изготвиш на палатка наистина. Я? Освен че е вряло и почти се изгори. Е мега вкусно.
Доста време ми отне да сгубя тази палатка. Но като нямам опит е така. В началото ще е по-тегаво. Лошото е, че се стъмни. Малко на тъгъдък станаха нещата накрая. Но сега като го хапвам това нещо и си струва всички усилия. Скучно е, хора. Това е пълнолуние, освен всичко друго. Преди малко в далечината се чуваха как вият чакали. Едно такова. Брутално. Но сега е тихо. Преди малко видях и нещо тук в храстите ми се стори, че мърда. И с един фенер, който е брутално силен. И се оправи, буквално прави ден. В смисъл, не мога да ви го покажа по друг начин, че се извада окото. Но наистина, вижте какво става в палатката като свет. Направо е, всъщност беше таралещче. Не беше чакал. Добре, почвам да изпустявам, така че мисля да се полюбувам още малко на огъня, да хапна още малко и лека по лека да се оттеглям в покоите си. Три стайния апартамент, който има отзад. Самонадуващия се дюшек има нужда от още надуване. Да, езле, сега и възглавничката. Има и възглавничка. По-повече може да иска човек. Това е хотелски комфорт направо. Мога да ви кажа, че е доста удобно. Това матрак определено ме държи доста високо от земята. Не съм сигурен как точно 4 човека ще се съберат в тази палатка, но ако са 4 китайца, ще се видим утре сутринта. Лека нощ! Добро утро! Събуждам се с алармата на телефона 6:30. Някак си трябва да се мотивирам и да излезна от топлия чувал. Но след 1 час и половина сме на лодката. Ще видите това приключение с лодката на отделен клип. А сега трябва да си направя закуска. Ето, звънят момчетата да видят дали съм жив. Ау! Дигна един чакал. Какво става, браче? Наспахте ли се? 3:30 ме будиха, някакво куче ли беше, чакал ли беше, не знам. Ама му се разкрещях, въртле, и изчезна. Първият момент е най-гадно, но не е чак толкова студено. В интерес на истината е между 5 и 10 градуса, сега не знам точно колко е. Чувалчето се представи перфектно. Грам не ми беше студено. Има някои неудобства със сигурност. Когато е студено, имам предвид. Навънка още е супер тъмно. Хора, направихме един много силен риболов. По план трябваше сутринта да стана да си направя закуска. Часа е почти 5 след обяд. Прибрахме се от лодката преди броени минути и реших, че ще си направя едно чайче. Ще го изпия с удоволствие в природата и след това ще се захвана да разгубя тази палатка. Иначе тия 4 дни бяха разкошни, изкарахме си много яко. Ай.
тръгнахме директно на риболов. 8 часа бяхме на лодката. Слезнахме и в момента съм малко неадекватен. Но едно чайнче алпинист ще ми дойде добре. Надявам се приключението на Outdoor Camp and Cook, първият къмпинг фактически на канала, да ви е харесал. Сготвих си много вкусна манджичка с нощи, беше страхотно. Пък и няма как да е различно, като си гледаш манджата да се готви на огъня от палатката си. Чувството е уникално. Палатката беше страхотен дом за една вечер. Наистина не мога да си представя какво повече би ми било нужно от една палатка. Че даже да сме заедно с жена ми и с детето, тримата ще сме абсолютно комфортно в тази палатка. Беше топло, дюшека също беше много удобен. Сега вече малко и ще трябва да добавим по-такива дребни пинизи. Благодаря, че гледахте видеото. Надявам се да ви е харесало и ще се видим в следващото. Чао!